Здравейте, приятели! Добре дошли в моя кулинарен канал. Аз съм Рени и ще ви покажа как разфасовам цяло пиле на порции. За целта ще ви трябва едно пиле, дъска, два ножа, голям и малък. Под дъската съм сложила влажна кърпа, ето я, за да може да не се парзаля. Ето и пилето. Не съм го мила предварително, купено е от магазина и ще ви кажа защо не го мия предварително. Защото става хлъзгаво. След като нарежа пилето, измивам всяка мръвка по-отделно, обилно с течаща вода. Започвам с бутчетата. Ще се постарая да говоря бързо и да не ви отекчавам и в същото време да ви разкажа всичко как се случва. Отрязвам ето тук. Показва се това кокълче. Ето едното бутче. Същото ще направя и с другото. По същия начин. Леко пречупвам. И отрязвам. Сега, тук има един прешлен, през който трябва да мина, за да може лесно да разрежа бутчето на две части. Ето така. Получава се долно и горно бутче. Същото ще направя и с това. Разрязвам горно и долно бутче. От двете долни бутчета махам ето това кокълче, което е накрая. Най-лесно става с почукване на ножа. Ето така. Това го махам. Същото ще направя и с това. Това го махам. Продължавам с крилцата на пилето. Ето едното. Ето и другото. Тази част от крилцето отстранявам. Тя може да се ползва за бульон. Крилцето също разрязвам на две части. Така и така. Готово. Лесно и бързо. Ето какво остана от пилето. Това нещо разрязвам на две части. Пречупвам. И внимателно отрязвам. Ето какво остана. Тази част пречупвам на две и режа. Ето. За какво ми трябва малкото ножче? Тук има една жлеза, която задължително трябва да се отстрани. Виждала съм дори и професионални готвачи, които не го правят. С малкото ножче става лесно. Само подръпвам, ето така, и всичко е чисто. Ето това остана от пилето. Това всъщност е бялото месо. Някои готвачи на този етап обезкостяват пилето. Аз не го правя. Готвя го с костите, защото смятам, че те придават повече вкус. Тук има един хрущял. Внимателно с ножа минавам през него, така че отново да се получат две мръвки.
Ако не иска, леко пречупете и ще се получи. Ето така. Ето една част, ето още една част. Тази част обаче аз ще разрежа още на две. Може и да не го правите. Това е по желание. Ето какво стана с пилето. Вече мога да готвя с него каквото си искам. Ще се радвам, ако се абонирате за моя канал, натиснете камбанката и споделете от кое населено място ме наблюдавате. Това е всичко. Желая ви всичко хубаво и до скоро!